Здравейте! Много се вълнувам. Събитието е огромно и за мен е голямо щастие, че съм поканен тук да споделя своите мисли и чувства за технология Entertainment Design. По-русе? 1000% щастие за мен. Това, с което ще ви занимавам, не направо съм в панела образование, както чухте, имам педагогически стаж, учил съм много студенти, е в доста голяма връзка с това, което, така, за мое щастие, каза и предишния лектор, това е за ценностите. Само че няма да ви говоря точно за някакви конкретни ценности. Искам да споделя моя опит за три неща, които много са ми помогнали и в живота, и в работата. Защото да си актьор, всички мислят, че е някакъв вид професия. А то не е професия, това е начин на живот. Професия е да си учител, лекар, шофьор, електротехник, водопроводчик, това са професии. Докато като станеш актьор, ти започваш да живееш някакъв друг живот и така, не напразно някои от нас се изглеждат малко, защото примерно, моят професор Атанас Илков какво казваше за актьора? Това е човек, който играе друг човек. А пък в кукления театър при нас е още по-страшно, защото по някой път играем и животни. Много път съм бил голямо животно. Е, голямо, ще ви разкажа по-нататък. Бързам да ви споделя трите неща, които са ми помагали и в живота, и на сцената, за да могат да ви помогнат и на вас, ако ви вършат работа. Разбира се, аз не искам да ви налагам моето мнение, просто, както казах, споделям своя опит. Има три неща, които ме крепят, които ме вдъхновяват и в най-тежки моменти, и в щастливи моменти. Това са въображението, вниманието и общуването. Това са трите неща, за които искам да ви споделя. Как могат да ви помогнат и на вас, как са ми помогнали на мен. Дано да ви бъде полезно. Първо за въображението. Те са свързани тези неща, но съм ги разделил така на три долу-горе, за да, да има някаква степенуване да има, да се превърнат в аксиома. И въображение. Аз използвам въображението и винаги го препоръчвам на моите студенти, на тези, с които общувам, на тези, които ми търсят съвета, защото въображението е това, което дава една градивна мисъл и градивни действия после. Правя разлика, т.е. не съм я направил аз, направил я Джани Родари много отдавна, правя разлика между въображение и фантазия. Двете са много свързани неща и много си приличат. Но какво е въображението и защо го използвам точно на него, а не фантазията? Фантазията и въображението са някакви неща, които ти се раждат от мисълта, но разликата е, че фантазията може да включва неща, които не съществуват, никой не е виждал и ти да си този, който ги измисля. Както, например, Виктор Юго измисля подводницата Наутилус и капитан Немо, водолазни костюми, които доста години след това се осъществяват на практика. А въображението е свързано с неща, които си видял в реалния живот. И всичко това се трупа в едни чекмеджета в паметта. Много хора бъркат и въображението с паметта. Въображението не е точно памет. Това е едни неща, които събираш в едни чекмедженца в паметта си. И когато нещо ти потрябва, ти бъркаш из чекмеджетата, вадиш си разни неща и си ги сглобяваш и си правиш това, което е необходимо за моментната ти дейност прямо усилите и възможностите, които имаш в дадения момент. Така че мисля, че е много полезно човек да си развива въображението.
В въображението може да ражда фантастични неща. Без въображението не може да съществува нито поезия, нито наука. Едно от това там в науката поне помага и фантазията понякога. Но въображението е тази сила, която ражда реални образи, неща, които могат наистина да се случат. Така че доста от фантастичните романи и фантастичните произведения стъпват точно на принципа, на който се изгражда въображението. А как се изгражда въображението? Аз как си го изграждам и как ме е учил моят професор, после практиката. Имах късмета да бъда дълги години в Пловдивския куклен театър, където имаше много и по-възрастни артисти, създатели на това изкуство в България. Наблюдение. Искам да направя една малка разлика между наблюдение и наблюдаване. И двете са много свързани, но наблюдаването е нормален процес. Ето и аз ви наблюдавам сега. Но ако искам да произведа наблюдение, винаги ще си водя записки. И ще започна да гледам по-точно нещата, които са, как са сложени тези бели столчета, за да се раздели, да се спазва дистанцията в това кризисно положение. Какви прожектори са сложени, как е наредена сцената, защо има маса, защо има стол, точно каква е. Всичко това нещо ще си го запиша. Освен това, много внимателно, ако искам още по-внимателно да наблюдавам и да изградя, това е за да създам някаква обстановка. Ако искам да създам някой образ, аз ще се вгледам в някой точно определен човек и ще започна, нали, от всички хора, ще си избира някой, който ми върши работа на мене за това, което искам да свърша. Например, ето гледам сега човека как си намества маската, започвам да го описвам, гледам с какво як е, каква му е косата, какво има пред него, каква апаратура, защо е тази апаратура тук. Всичко това нещо си го записвам. После, когато ми трябва да го възпроизведа това нещо и да бъда убедителен, тъй като всеки един актьор трябва да бъде много убедителен на сцената, за да му повярват. Иначе, знаете, ходите на театър, има актьори, на които вярвате безусловно, има някои хора, това сега какво се прави. Нали? Започвам да си чета наблюденията. Оттам, като си чета наблюденията, които съм записал, започвам да съпреживявам заедно с това, което съм наблюдавал и което съм описвал. Мъча се да си спомня точно как си дърпаше маската, как се чеше, как си оправяше веждите, какво пипа по апаратурата, с каква концентрация. И след това се вживявам в този образ. И ако аз трябва да изиграя техника, който посочих преди малко, аз ще бъда много убедителен, защото ще правя точно това, което той е правил. Разбира се, пречупено през моя образ. Имал съм случаи, както казах, в кукления театър да играя и животни. Едно от най-големите ми предизвикателства беше моят дебют. Трябваше да изиграя един диригент в Лунната стая на Валери Петров. Имам приятел, много добър, от ученическите години, тук от Русе, Милен Начев, диригент в Америка в момента. Отидох при него и му казах, моля ти се, кажи ми, покажи ми какво прави диригента, как да го направя така, че да бъда убедителен. И той казва, гледай сега, тук са дървените, тук са медните, там са барабаните сега. Точно, не мога да го пресъздам, но той ми създаде една структура. И с тази палка и с ръката как да помагам, коя държи ритъма, коя държи общата хармония, разни такива, напълни ми главата с неща и викам, добре, пусни ми нещо, дай да видя как се дирижира. И той ми показа, нали, как се подава на съответните, как излиза диригента, как подготвя оркестъра. И на мен това ми беше много полезно, бях много убедителен, обрах всички награди тогава и дебютът ми беше много успешен. Така ми тръгна и в театъра. Другото ми предизвикателство беше, когато трябваше да изиграе едно светло-синьо, току-що родено куче, нали? Да го вържи с лебеда от предишната лекция, грозното патец. Светло-синьо куче, което всички го подритват, защото е светло-синьо куче. Какво трябваше да наблюдавам, за да изиграя светло-синьо, току-що родено куче? Започнах да наблюдавам клошари. Защо? Защото те са
Също като това светло-сино кученце, малко отритнати от обществото, но пък всеки си носи своята съдба. Знаете, между тях, аз лично познавам и така много интелигентни хора, които са били научни работници, сега са клошари. Няма да навлизам в политиката, започнах да ги наблюдавам как ходят, как гледат, къде им е съсредоточено вниманието. И така успях да направя този образ, така че хем да бъде така, не мога да кажа точно нещастен в пренебрежението, което изпитват другите, а да бъде човек, който да се да преодолява това нещо, за да се реализира в живота. А пък още по-интересно беше, когато трябваше да изиграе Лиля Паструшка, майката на седемте козлета. Аз бях това. Разбира се, да не мисля, че съм наблюдавал кози. В никакъв случай. Започнах да наблюдавам майки. И то майки, които имат поне две деца. Защото това е една много отговорна, много отговорна роля в цялото ни общество. Майката с деца, особено майката. Майка без деца, да, не, то няма. Майка с деца. Тя трябва да се грижи за къщата, за прехраната, за облеклото, за всичките деца, да са нахранени, да са облечени и в същото време да ги пази от опасностите по целия свят. Е, разбира се, режисера ми измисли нещо, което да ми помогне. Тя малко не довиждаше, така че въобще като се срещнеше и с вълка не го виждаше, но той в живота се случва така много от майките, вглъбени в децата си, не виждат реалните опасности, които ги дебнат. И така, от тук пък излиза една така теория, че, която аз съм си измислил, че не е важно децата да бъдат нахранени, облечени, да са се наспали, ами трябва да има много игра, трябва да им се обръща внимание. Това е така, което съм си извадил като извод от тази роля. Леля, то не ми остана време. Исках да ви говоря също така за... Не, аз много мога да говоря. 18 минути въобще не са ми достатъчни. Въображението, което се натрупва чрез наблюдение, искам да ви насоча към вниманието. Вниманието е един много особен елемент в живота. Сега набързо ще си направим един експеримент, ако искате. Знаете, много е изписано за вниманието, няма да ви говоря теория. То е най-главно го разделям на волно и на неволно. Неволно е, ако чуеш някакъв звук, някакъв удар, нещо, ако падне нещо, ако се спъне някой там. И така обръщаш внимание. Обаче целенасоченото внимание, управлението на вниманието е много интересно и винаги използвам така в живота си и винаги препоръчвам хората да прочитат и да намерят материали за кръговете на внимание, които Станиславски, Константин Сергеевич Станиславски, един от големите теоретици на театъра, препоръчва да се овладеят и това са малкия кръг на внимание. Искате ли сега да го пробваме? Малкият кръг на внимание е нещо много малко. Вижте си дланите. Погледнете си. Колко линии имате на дланта? Как са разположени пръстите? Кои са по-раздалечени? Кои не са? Какъв цвят има ръката ви? А от другата страна? Ногтите? Имат ли беличко? В края. Имат ли стърчащи кожички? А, не съм си изрязал ногтите. Примерно. Ето това е малкият кръг на внимание. Средният кръг на внимание е това, което виждате в момента. Ето така, нали, като погледна и виждам част от публиката, осветлението, залата. Големият кръг на вниманието. Това е когато се огледаш и видиш докъде ти стигне погледа. Навсякъде. Тук наоколо. И най-големия кръг на внимание, външния кръг на внимание, това, което не виждаме и тук вече някакъв шум. Откъде идва? Какво ли има там? Минах покрай нещо, какво беше то? И въображението ни вади тези наблюдения, които сме имали, тези неща, които сме видели и сме обърнали внимание, примерно на влизане в театъра, една хубава кадрова жена, която ни мери с един термометър температурата, да речем. Има също и вътрешен кръг на внимание, когато
когато се затваряш в себе си. Това му викат медитация някои. Пробвайте вкъщи, нямаме сега време да си правим експерименти, останаха ми 3 минути да ви говоря за най-важното нещо. Не е най-важното, и трите неща са много важни, за които говорих, но общуването. Общуването е много важно нещо. В училище има за мен голяма грешка. Децата се учат, там пише в учебниците, общуването се осъществява чрез езика. А невербалното общуване, тъй като съм преподавал на пантомима, занимавал се с пантомима, с балет, а невербалното общуване, как заставаш? На български, примерно, много сме ги шешардисвали чужденците, като кажем да, не. Ето, например, бил съм в Япония на турне, много хора си мислят, общуването е много важно нещо. Интонация, жестове, глас, сила на гласа. Например, в много краища, в различни села на България, даже когато искат да изразят радост, «Ай, ко правиш, бе?» И, нали, викат хората. А пък някъде, където ти говорят, тихичко, здравей, как си, какво правиш? Кое е по-приятелското? Първото или второто? Не може да се разбере. Ето, например, пък в Япония много е интересно, че всички си мислят, че японски език е няма такова нещо. Японски език е много мелодичен. Имах щастието да уча японски при японка. Той е много мелодичен. Примерно, ако трябва да кажа аз съм Енчо Данилов, трябва да кажа Аташива Енчо Данайров, Томошимас, Доза Йорашико. Ето, това е японски език. И един от големите ми културни шокове в общуването с японците беше, че трябваше да играем смешно представление, клоунада, и те не се смеят. И аз гледам телевизия, викам бе някъде нещо да видя, някаква информация. Наблюдението ми помогна. Наблюдавах по телевизията как говорят, къде им пада ударението. И попадам на японски клоуни. И викам на режисера, мога ли да играе като японски клоун? Той каза, да, разбира се, прави каквото искаш. Да, вече, като ни върви представлението, какво да правим? Каквото знаеш, това прави. И аз излизам из боча. Хубаво го хоро! Нанека хоши то! Коно йони! Оне дари щадо дес! И всички ха-ха-ха! Японска мара. Исках да ви разкажа и за морите в Нова Зеландия, защото там посрещат гости с обаче това не е страшно, това е благопожелание. Така че, до море, като го взема аз!